Bubim. Абе, шовкаш, затваряш врата. Да не трябва да те търлам, да те сръвам. Бубим те, сърце мое, бубим. Море, ке те бубнам я тебе, ке те имам то. Джони, аз ки трябва да се мием на лъбовото. Знаеш тази работа? Как комшията доле, ти стане такво, халария. Това да те еме, това знае. Отвър.